Как изкуственият интелект може да промени човешката история? Намираме се на булевард Пенчо Славейков заедно с господин Георгиев и господин Шопски. Заедно с тях ще вникнем в темата за как изкуственият интелект може да промени човешката история. Днес моят съученик Петър ще обсъдим как изкуственият интелект може да повлияе на историята и нейното направление. В проекта участват още Тиана Христова, Жаклин Катошева и Ивайла Георгиева. Предлагам първо да отговорим на въпроса какво е това изкуствен интелект. Изкуственият интелект предоставя ценна информация, анализира данните и ни помага да се справим по-бързо с нашите задачи, предоставяйки ни по-удобен начин за работа. Примери за приложението на изкуствения интелект са домашната прахосмокачка робот, лицевото разпознаване на електронните устройства, асистентите на телефона като Siri, Cortana, Alexa и други, умните часовници и навигацията при пътуване. В допълнение, изкуственият интелект е навсякъде около нас. Той още автоматизира генерирането на новини, доклади, снимки, видеа и други онлайн продукти. Как смяташ, че изкуственият интелект може да промени човешката история? Изкуственият интелект има потенциал да промени драстично хода на човешката история, като ускори научните открития, подобри медицинската диагностика и лечението, оптимизира икономическите процеси и промени начина, по който обществото функционира. Въпреки тази огромна промяна, не трябва да се забравя, че съществуват и потенциални рискове, като етичните въпроси, възможните социални последици, които ще трябва да бъдат много внимателно обмислени и управлявани. Благодаря ви за отделеното време. А вие, госпожица Христова, искате ли да добавите нещо като заключение? Като заключение мога да кажа, че изкуственият интелект може да трансформира света по различни начини. Той може да подобри ефективността в индустриите, да автоматизира повтарящи се задачи, да подобри диагностиката на здравеопазването, да допринесе за научни изследвания и да адресира сложни проблеми. Въпреки това, етичните съображения и отговорното развитие са от решаващо значение за осигуряване на положително въздействие. И с това приключваме репортажа по темата как изкуственият интелект може да промени човешката история.